Денят винаги започва с кафе и усмивка. Може би с двойна доза кафе и тройна доза усмивки. Вчера в магазинът намерих случайно тези два червени приятеля, Pocket Coffee Espresso. С две думи, това е еспресо в бомбон. И се надявам да го харесате. Добро утро! Аз днес не съм се забръснал, защото след обед вероятно ще ходим на футболен матч Локомотив Ботев в Пловдивското дерби и трябва да съм като гангстер на стадиона, да вдъхвам респект. А въпреки че днес се очаква да бъде много спортен ден, с Формула 1 е на лице сега. И така, между другото, ако може да намерите тези бомбонки, пробвайте ги, заслужават се наистина, много са вкусни, много освежават и ти дават кик за деня. Breakfast time, breakfast time. Днешната закуска е с любезното съдействие на мама. Погледнете го този страхотен тутманик. Още топъл, мисля, че не е много готов. Който чака да бъде изяден. Звънчетата на радостта. Хайде към стадиона. Потенциално опасен. Стойте далече. Съвсем случайно срещнах господин Филипов. Ромба, бърз резултат за мача. 3-0 на полувремето. Накрая 6. И отиваме към стадиона, но преди това, като истински хулигани, ще си вземем бира. Пием за победата преди матча. Миналия път, като бях на матч, беше тежка загуба в последните 15 минути с някакви съмнения за купен матч да се отбележи. И този път няма да е така. Казва се, че матчът е прекратен 42-та минута. Чакахме да почнат да го преиграят, но се оказа, че е отложен изцяло. С това ние си тръгваме, но играхме по-добре. Аз бях. Защо ги няма? Защо фрали бомбички толкова много? Защото съм лош маклас.
Ей, феновете на Локомотив, много буйни бе, много буйни, непокорни никому. Аз съм обратно вкъщи и кой да видя, брат ми се е прегърнал... Един отбор! Се е прибрал по-скоро. Една света! Заби! Хай файв! Кажи здрасти на Влога. Здрасти, Влога! Много год работата тук. Пълен чук. Разцепанка на Макс. И да, и... Оказва се, че той също е бил в Италия в същото време, когато аз съм бил в Италия. Само че е Южна Италия, доста по-добре май, доста по-слънчево. Но пък явно той си прекарал окей, което е супер. Аз нямам много глас в момента, така че мисля да оправя настроението с малко чай. Чай за оправяне на глас. Взимам си тон. Ще пробвам да изликувам гърлото си с бира. Явно с чай не стана, така че може би с хмелов чай ще стане. Апартамент 101. Аз съм обратно вкъщи и прекарах си доста хубава вечер. Наистина страхотен завършка на един страхотен ден. Но пък какво да ми направи много лошо впечатление, понеже е близо 1 часа вече. Христос воскресе. Днеска е велик ден, така че доста от хората, които бяха обикавали църквата, се прибираха с свещички вкъщи. И ми направи впечатление, че доста от тях са в пияно състояние, не, но бяха доста подпинали. Ужасно, не е това идеята, не е това смисъла на празника и на самото обикаляне на църквата и на свещичките. Така че ако някой прави това само, защото е модерно, не си струва, по никакъв начин не си я струва, не си я служава и е жалко. Но така да е, както и да е, днеска беше страхотен ден, утре очаквам още отново да е такъв. Ще ходим предполагам в баба. Преди това има и лягане, разбира се, така че аз ви казвам лека нощ и ще се видим в влогът утре. Не забравяйте да си носите усмивките. Чао! Easy.